И здравейте хора, аз съм Respectable и започвам оцеляване в този канал. Понеже има липса на организация, ще снимам сам на Survival. И сега ще направим един world. Така ще се казва в кадър. Без читове, без допълнителни честове, да. Default и Generate Structures, няма сивове. Нека омага. Свикнал съм с лигата и сега съм си настроил QWA. Това не трябва така. Така сега се генеритва света. Добре. Ох. Пусна ни на мале, какъв. Сравнително хубаво място. Само да видим на какво си. Да. Така. Ами, хубаво място между другото. Ще видим сега какво ще се получи от този survival. Има крави. Тук има нормална гора, смисъл дъбова и брезова. Тук има смърчова, така че ще бъде доста интересно. Но... Има доста коне. Братле. Много коне, има и овце, което е хубаво, сега ще да го убия. Малко саунда да си... Опа, без мюзик. Така, така. Ох. Сега ще убием няколко овце. Компютъра ми не е особено силен, така че ще игра на Fast Graphics. Добре, и ще ми станат още две овци точно. Тук ще живея, според мен, тук ще е най-добре да живея, защото е хубаво мястото. Някои хора казват, че е тъпо да живеят там, дето съм им се спалнал, но според мен не е нищо тъпо. Там има нещо. Така, да запомним, че там има малко девеченка да се настрои. Сега ще вземем малко дърво. Равин. Това е хубаво. Само да не филнем да паднем, защото тогава ще стане много тъпо. Така. Сега ще чупиме дървото. Да, ти инвентори са възможно. Getting wood. Ачивментите трябва да се следят последователно, защото иначе няма да се такова. Няма да се постигнат, така да кажем. Един крафтинг тейбъл за бенчмаркинг. Да, ето го, бенчмаркинг. И сега правим една дървена кирка. Опа. За да изкопаем каблстон. Отдавна не бяхме снимали клипове. Инфото беше качено. Ви казах, нали, че ще снимам на оцеляване. Предимно аз за мен бях сигурен, пък за другите казаха, че не искат и щом не искат, няма да ги карам на сила. И сега, честно казвам, няма какво да кажа. Ще копаят малко каблстон. Поне това тук, дето се е издължил. И ще направя туловете, дето ми трябват. Каменна кирка, каменна брадва, каменен меч. Каменен меч, на това трябва въпрос. И така. Казвам си крафтинг тейбъла.
И сега отиваме някъде, нали така, да, отключим, което да се по-добре. Ето тук. Ще сложим крафтинг тейбъла. И значи правим каменна кирка първо, Getting Diamond Grade, след това правим каменен меч за Time Strike и след това правим една каменна брада. А да, и такова, и печка. Опа, това добре, малко не мисля трезво, но ето и печката. Добре, нали не съм написал, да не, аз си го правих. Опа. Така, сега отиваме малко така отново за дърво. И почваме да се строим първата къща. И знам проекта, всъщност от доста места съм строил такава къща. И честно казвам, много ме кефи. Няма да съдиме сапинки, ако ни спадне някой смисъл на земята, ще го насъда, обаче само мързи да... Докато снимам да чакам саплинги да падат и така нататък. Няма смисъл. Добре, падне един, това е хубаво. Еми, ще го сложа на това място. И без това има много гори тук, така че саплингите и дървото няма да са ни проблем. Поне за сега. Този survival имам идеята да не е толкова, смисъл да не е толкова бърз. Ще го направя бавно и постепенно. Мисля още да се събера. Добре, ябълка. Така. Тук също. Окей. Първата нощ ще бъде много лесно оцеляването. Принципно не е. Никога не съм намирал толкова бързо овце. За норматив просто. Така, сега отиваме на това. Къщата няма да е, нали, като за първа къща все пак няма да е толкова голяма. От първото яйце, бат. Това е просто... Добре. Сега почваме. Значи някъде, ето тук ще е. Едно. Трябва така не другото. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4. Добре. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, ще е квадрат на първата къща, защото се пак е първа къща. Няма да е така. Сета е. Опа. Така. И така малко трябва да... Нещо лаги. Това е заради звука. Тук ли трябва да щупа? Да, тук. Ще взема тази ябълка. Ще сложим леглото.
Ех, ще го тъпя лак. А така ми е толкова бърз компютърът. Сега като дам на 5 чанка, виждате, няма никакъв почти лак. Почти никакъв лак. Нямаше лак в това значение. Сега правим една врата. И слагаме. Ще трябва още да само, няма как. Тук ни е по-близо. Ако по-натам изпълня. Така. Примерно още 3 дървета. Такива. И виждате, че вече се стъмва и скоро ще ни е първата нощ в това оцеляване. Тази поредичка. Така и тук ще сложа сапинга. Падна ми под ръката. Добре. Така. Сега дали ще мога да спа? Окей, няма. Така. Сега... Това е единия прозорец. Опа. Това не трябва да става. Спим. Спим. Така. Окей. Толкова ли да е висок първият етаж? Да, толкова ще е висок. Добре. Това е така. Как погледна нагоре коня. И сега. Това трябва набързо да го направим тук. Ще ми трябва още дърво. Това е тъпото. Ами, как ще са прозорците от тази страна? Също не. Леко са така. V3. V3. Така стават много големи. Така по 2. Пак и тук. Опа. Тук не трябва така. Или трябва. Не съм сигурен. Айде. Да не си говорим по носа това. Като съм 100% сигурен, че не ме чуват така. И тук с покада минават камиони. Просто да, така трябва да е. Да. И така и от другата страна. Спока се просто от камиони. Спока се. Така. Честно казано. Почти сме готови. Ти баваш ли се с мене? Ти баваш ли се с мене?
Много безразсъдно си хабиме в очитата, това е много тъпчко. Както и правило. Но това е друг въпрос, сега е малко по-високо да говоря, защото съм 100% сигурен, че не ме чувате. Вредна ябълка. Сега сме само на ябълки. Защото ме е страх за животинките. Аз съм вегетарианец. Да, вегетарианец. Така. Сега ето това дърво. Да го щупим. Да го строша. Така падна сапинг. Падна го сапинг. Падна. И ядеме ябълка, естествено. Така. Това няма да го правя с прозорец. Добре. Така. Отиваме за дърво. Ето тук. Огромно движение отвън и се спука да минават камиони и коли, което не е хубаво. Аз съм на първи етаж и ми е отворен прозорец. Което тъпичко. Светая. Така. Спуках се тук от сапринги да засаждам. Ама ако ми падат, това е. Няма чак. Ще се бъдна. Добре, още едно дърво. Няма да изгледа щупа. Ето това. Честно казано, когато говоря с някой по скайп, говоря доста по-силно, за да може и той да ме чува. И вие все пак да ме чувате. Но сега сам си говоря и честно казано доста по-тихо говоря. Защото няма да викам. Няма да викам. Няма да е така къщата спокойно. Ще има по-първична форма. Добре, сега. Да почваме ли с втория етаж? Материал ще дърва. Уп. Уха, едно сърце. Добре, ябълките няма да ми спадат вечно, така че... Така. Тук. Какво се случва? Между другото, тази гора много ми жела. Добре, и тази. И това, тази. Не знам каква ми е идеята за оцеляването. В смисъл, всеки, който прави оцеляване, си има някаква идея за строене и такива. Но все пак ще измисля нещо. Все нещо. Горе-долу мога да строя, така че... Ами, да. Така. Ще трябва да привличам няколко крави тук, защото да си направя така, мога да ги трепа без проблем. Добре. Така. Това е малко безразсъдно. Да, това беше много тъпо, дето направих. Знаете, много съм смотан. И да. Лак спайк получихме. Виж какво? Мале, какъв лак. Ще събера малко дърт. За да мога така да се изкача лекичко. И така на диагонал.
Сега тук правим така. Опа, не така. Не ми обръщате внимание. Колко е блока там? 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Така. Тази къща е за 2 етажа, между другото. 3 етажа ще стане така много натрупано. Ох, забравя колко е. Боже! Боже! 1, 2, 3, 4, 5. Добре, 5. 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ох, това ще заболи повече. Така. Това го махаме. Естествено. Това го правиме на другите места. Ето така. 1, 2, 3, 4, 5. Ох, добре. Доста дърво обаче се изхарчи за тази къща. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Естествено няма от едната страна, само от другата също. Така. Естествено 1, 2, 3, 4, 5. И това ще го превърна в планкс. И сега. Да, бе. Те. Много ми помогна с това едно копче. Просто... Мисля това да е за първи епизод. Направих доста над очакването. Мисля, можех и да направя повече, но не искам да правя първи епизод толкова дълъг. Така че... Това беше от мен. Аз бях Respectable. И благодаря, че гледахте.